Днес в Цар Симеоновата градина в Пловдив се открива документална изложба «Модерни времена», посветена на творчеството на архитект Боян Чинков в Асеноград. Какво ще включва тя, вижте в следващият материал. До вечера в Цар Симеоновата градина се открива изложбата «Модерни времена». Да ни разкажете на кого е посветена тя и малко повече подробности за нея. Изложбата е посветена на архитект Чинков. Той е много известен архитект в Пловдив и в района, но пловдивчани не познават асеновградските му творби. Там са над 10, може би 12 сгради, от които са запазени повечето. Има и разрушени при строежа на Стария център. Освен жилищно-доходни сгради, интересното е, че той е проектирал и построил две камбанарии на църква Света Троица и на Богородица Рибната. Посветихме изложбата на него, защото той е един новатор творец, затова сме я кръстили «Модерни времена», който съчетава сецесион, арт-деко и модернизма в своите творби. И за времето си, 27-8 до 40 година, е бил много актуален, модерен, популярен архитект. Изложбата е ситуирана до фонтана Деметра в Цар Симеоновата градина в Пловдив. Желаещите да я разгледат ще могат да го направят напълно безплатно от днес до 1 октомври. Включва 14 пана, като паната са с снимки на сградите, техни скици и проекти, снимки на архитект Чинков. Той е асеноградски зет, като любопитна подробност, с съпругата му, той на гарата. Тъй, че сме се постарали да покажем на пловдивчани Асеноград през неговите творби.